Здравейте и добре дошли в моя канал. Нямам търпение да ви разкажа за тази книга, която прочетох буквално за часове и страшно много ми хареса. И много се колебае, докато снимам това видео ще взема решение, но най-вероятно ще отиде при някой от вас, защото просто е толкова прекрасна, красива история, която се чете, както казах, за часове. Издателската къща е Езида. Страниците са 159. Казва се Гипс. Да, казва се Гипс и заглавието е много странно, може би, за някои. Корицата е прекрасна, която ни показва, че има двама млади, които Стефан Пламенов е оформил тази прекрасна корица. Двама млади, които се радват на снежната обстановка и има някаква симпатия към тях. Тази прекрасна история, която между другото показвайки ви в последни придобивки, последен бухол за 2023 година, ми писахте, че много ще трябва да ви споделя мнението си за нея. Веднага сядам да заснема това видео, защото книгата просто заслужава да има самостоятелно такова. Ще се запознаем тук с Фесилия, или накратко Фиц, която е на 12 години, нейната сестричка на 9 години, с родителите на Фиц и с Адам, който е на 15, малката бъбрива Примула, която е едно от децата в болницата. Действието, където се развива мястото в тази книга, е именно болницата. Какво се случва? Инцидент с малката сестричка на Фиц, при което те веднага отиват в спешното отделение. За съжаление, всичко се случва през зимата, когато целият град е завалял сняг, затворени са пътищата, натрупало е снежна покривка 20 см и в един момент всички се оказват затворени в болницата. Там тя се запознава с Примула, която е пациент на болницата, с Адам, който не е пациент, но се намира там, защото ще разберете, ако прочетете книгата. И изведнъж авторката Анна Волс успява да се някак обвържат съдбите на всички тези наши млади персонажи. Млади, затова може би най-вероятно книга да се представлява към Young Adult жанровете, но наистина адски много ми хареса на мен. Набелязала съм си тези цитата. Всичко се случва буквално в рамките на няколко часове, докато чакат да прегледат и да предприемат манипулация на малката сестричка на Фиц. Фиц си мечтае да стане един ден доктор. И това, което ми направи впечатление, започвайки да чета книгата, като е нидерландска авторката по народност на сестра ми, доктор Сара. Това пише като послеслов в началото на книгата, което много ме зарадва. Майката и бащата на двете момиченца, на Фиц и на нейната сестричка, са взели решението преди седмица да се разделят, разведат и долу-горе аз оставям впечатлението за съвместно попечителство да отглеждат момичетата, като Фиц е бясна, разбира се, за това решение. Малката сестричка може би още не го осъзнава напълно, но Фиц е гневна, ядосана, най-вече на майка си, защото я чува как става свидетел на разговор между нея с баща и, че тя иска да си поеме въздух и да не бъде само майка, иска да бъде себе си. Интересен е начин, по който Фиц, знаете, че в смисъл 12 и 15 е една възраст, която е много крехка. Нашите персонажи се изграждат като личности, като характери, бунтуват се, опитват се да се себеутвърдят, смятат, че са личности с мнение, знаят всичко за света и искат и те да бъдат чути. И как нашата главна героиня Фиц ще премине от състояние на гняв да разбере какво се случва. Това, което пише тук е таен романтичен план, кражба и случайно влюбване. Просто историята е супер интересна, написана по-детски увлекателна, с диалозите на персонажите. Адам, мистериозният Адам, защо той е в болницата, какво прави там, на 15 достатъчно ли е зрял, за да може да и самият той също има своите тързания и своите съмнения и
в смисъл някак си те взаимно успяват един друг да се провокират, да се скарат, но и да помогнат на другия да прогледне и истината в очите и някак си да вземе най-правилното решение за ситуацията. И въобще историята с тези наши деца, тинейджери е супер интересна, забавна, комична, смешна, тъжна, но повече е смешна и забавна и затова толкова съм развълнуване. Толкова много искам да ви споделя за книгата, която е на смешната цена от 13 лева, за което получавате отлично качество на книжното тяло, плътна хартия, добър шрифт, красива гланцова корица. И накратко нека да ви прочета и цитатите, които съм си набелязала. След това ще ви кажа за условията за получаване на книгата за подарък. Не се бой от целуващи се родители. Родителите стават опасни, чак когато спрат да се целуват. Набелязала съм си точно 3 цитата. Ако искаш наистина да се почувстваш самотен, седни срещу някой, който непрекъснато се хили на мобилния си телефон. Това много ми хареса, защото аз, между другото, последно време много често се случва. Може да го направите и вие, сигурно сте го правили. Забележете, като седнете на заведение или някакво дори обществено място, колко от хората гледат или са забили лицата си в екрана на мобилните си телефони. Много често дори на маса с няколко седящи, почти всички са взети телефоните си и може би дори общуват виртуално, отколкото на живо. Не се обаждам. Ако в този момент има едно единствено нещо на света, което не обичам, това са раните. А най-много мразя невидимите рани, които кървят дълбоко отвътре, без някой да знае за тях. Така, и тази книга ще бъде подарък за един от вас. Какво се случва с Адам, с Фиц, влюбват ли се, на кого помагат да се влюбят и как всички тези деца чисто по-детски, разбира се сега, ако трябва да ми е реалистично това, което те правят в болницата, едва ли ще се случи на живо, с всичките шантави, кражби, идеи, с ходенето от едно отделение от друго отделение, но като цяло книгата за наистина този кратък обем, това кратко време на действие, случките, които се случват в рамките на часове и персонажите, които не се познават, но накрая на книгата се влюбват и стават приятели, е супер вълнуващо. Наистина, защото много често в живота си срещаме хора, които случайно, не случайно, както обичам да казвам, са там, за да ни научат на нещо, да ни покажат нещо, да... Въобще, разкошна книга наистина отива при някой от вас, който ще се зарава да я прочете. Мисля, че възрастта няма значение на колко ще бъдете вие като читател, въпреки че отново казвам Young Adult е жанра на книгата. Тук на екрана ще изпиша датата, на която в Instagram ще обявя на стори, кой получава книгата като подарък. Тук в YouTube ще ви отговоря и ще фиксирам вашия коментар, като вие може да ми препоръчате книга, последната книга, на която сте прочели, която ви е харесала, някоя нова издадена книга, която бихте ми препоръчали, искате аз да прочета или да снема видео с една дума, напишете ми текстови коментар с препоръка за книга и се абонирайте за канала ми. Това са двете условия. Вижте инстаграма ми отново, умишлено същото име като на канала, както и в Goodreads, за да е по-лесно да ме намерите в другите социални мрежи. Ако нямате Инстаграм, в датата, на която ще изтегля печелившия, проверете тук в YouTube, защото YouTube последно време не уведомява, когато връщам отговори към вас, дали не сте вие. И така, надявам се тази история да стигне до читател, който също ще я оцени и който ще се развълнува толкова, колкото аз ще се запозная с Фиц, с Адам, с тези прекрасни деца, ще разбере техните страхове, тревоги и как тази една бурна младост в тинейджърските години се лутаме между чувствата си, защото сме най-емоционални именно тогава, но и най-истински те още. Благодаря ви, като сте гледали това видео. Чао и до следващата книжа.